Официален старт на разговорите между Денков и Габриел за ротацията на премиерския пост. Ясни ли са рокадите по министерства? Идеята на Асен Василев да бъде включен като вице-премиер дойде от ГЕРБ, така че въпросът трябва да е към тях. Аз винаги съм казвал, че това е възможен вариант. Факт е първата от договорените смени, тази на председателя на Конституционната комисия. След проблемите с резултатите от кръвни проби на шофьори, нова система за лабораторен анализ заработи от днес. Ескалация на конфликта в Близкия изток. САЩ и Великобритания нанесоха масирани въздушни удари по цели в Йемен. Заради ситуацията в Червено море, спешна среща на президента със службите за сигурност. Премиерът увери, че страната ни не е изпращала военни. Премиерът на Великобритания на визита в Киев, за да обяви нова помощ за Украина. Ще ви разкажем и за търг, на който се предлага първото писмо в света, изпратено с пощенска марка. Добър вечер, това е централната емисия новини на 12 януари, аз съм Мина Илиева. Официално започнаха разговорите между Николай Денков и Мария Габриел за смяната на премиерския стол. Предстои и поименно обсъждане на министрите, които ще останат в състава на правителството и след 6 март. Мия Димитрова с още информация от Министерския съвет. Добър вечер. Обсъжданията за това как ще изглежда бъдещият кабинет вече са в ход. В тях участват премиерът настоящия и бъдещия Мария Габриел, като идеята е те да съгласуват своите предложения за рокади с партийните лидери, така че да търсят тяхната подкрепа за решенията им. За сега обаче те са категорични, няма да говорят за имена на министри, защото пред тях имало още 2 месеца работа и искали да бъдат спокойни, но на 6 март премиерът Николай Денков трябва да подаде оставка на кабинета, с което ще се даде ход и на ротацията. Ето и още. Разговорът по същество за съдбата на министрите от кабинета Денков започна между премиера, вице-премиера Мария Габриел и партийните лидери. Обсъждането на работата на министрите обаче предстои. Един е подхода, при който някой може да иска да се смени примерно половината кабинет. Съвсем друг е подхода да се сменя само там, където има действително сериозна необходимост. Всеки един министър ще получи оценка за своята работа по-своему. За сега имена няма да бъдат съобщавани. От сега казвам, че следващите дни от мен за имена на министри, които да се сменят, няма да чуете нищо. На мен много би ми се искало да запазим устойчивост, да имаме екип, така както обичам да казвам екип България. Не смятам да говоря нито за козметични промени, нито за каквито и да било промени на този етап. И все пак, вече е ясно, че в следващият кабинет Здравното министерство няма да оглави Христо Хинков. Той изпревари решенията и сам се отказа от поста си, заради, цитирам, липса на политическа подкрепа. И този случай, както и други случаи, показват на колко сериозен натиск са подложени от всички страни министрите. Министър Хинков свърши доста работа. Поименно премиерът защити министърът на отбраната Тодор Тагарев. Той беше замесен в скандал заради неизпратени покани за богоявление до председателите на парламентарни групи. Абсолютно несериозно е грешка на този чиновник да бъде основание за смяна на министър, който изпълнява толкова важни за държавата функции, задачи, безспорно се справя доста добре с тях. Все още не е ясно и дали Асен Василев наистина може да е втори вице-премиер. Идеята Асен Василев да бъде включен като вице-премиер дойде от ГЕРБ. И ако той бъде поставен на масата от тях, ние няма да възразим. Министрите в кабинета Денков чакат решението за постовете си. Аз съм готов да довърша това, което съм започнал. Нямам някакви притеснения, работя си фокусирано и прагматично. Ще продължим със същия темп, същата така последователност да осъществяваме правителствената програма. В предварителните планове беше разписано, освен вице-премиер, Николай Денков да бъде и образователен министър след ротацията. За новините на Нова Мия Димитрова.
Ротацията във властта всъщност вече започна. С изненадващо предаване на щафетата в Конституционната комисия. Изненадващо, защото в споразумението между партньорите беше предвидена само смяна на председателя в комисията по правни въпроси. Очаква се следващата седмица промяна да бъде гласувана и в комисията по правни въпроси, където Стою Стоев най-вероятно ще смени Анна Александрова. Коментарите по темата днес бяха лаконични. Освобождава Радомир Чолаков като председател на Комисията по конституционни въпроси. Избира Надежда Йорданова за председател на Комисията по конституционни въпроси. Предстои да се развие процедурата по избор на конституционен съдия. Конституционната комисия има други правомощия, така че вижте, в момента, в който имаме яснота за следващите стъпки, ще ви информираме. Що започва с Конституционната комисия ротация? Вижте, това е въпрос към лидерите. Сега към новата ескалация на напрежението в Близкия изток. Конфликтът се задълбочи след масираните удари, които Съединените щати и Великобритания нанесоха по цели в Йемен. Самолети, кораби и подводници са обстрелвали десетки военни обекти. Ударите са съсредоточени в тази част на Йемен, която контролират бунтовниците хути. Нидерландия, Австралия, Канада и Бахрейн са сред държавите, които са помогнали за военната операция. Иран, Русия и Турция осъдиха ударите, а Саудитска Арабия, която от години води военна кампания срещу хутите, призова всички замесени да спрат ескалацията на конфликта. Темата продължава международният ни редактор Момчил Минков. Нанесени са 60 удара от въздуха на общо 16 места в Йемен. Цели на бомбардировките са били командни центрове, площадки за изстрелване на дронове и друга инфраструктура на бунтовниците. Акцията е отговор на атаките срещу търговски кораби в Червено море в последните два месеца. Нападенията, които те извършват от 19 ноември, общо 27 до днес, няма да бъдат толерирани. Шиитската групировка се закани, че атаките срещу търговски кораби ще продължат и обеща ответен удар срещу съюзниците. Ще се изправим срещу американската агресия. Нито една тяхна атака няма да остане без отговор. И този отговор ще е много по-мащабен от сегашните дронове и няколко ракети. Вашингтон и Лондон искат ударите в Йемен да бъдат послание не само към бунтовниците, но и към основния източник на пари и оръжие за групировката. Както ние, така и много други държави дадохме ясно да се разбере, че ще има последствия от действията на хутите. Многократно изпращахме послания и на Иран. Подкрепата им за тези атаки трябва да спре. Не е в техен интерес конфликта да ескалира. Към този момент не е ясно какъв е военния капацитет на хутите и как биха могли да отговорят. Експерти казват, че една от причините за ударите снощи са опитите на бунтовниците да атакуват не само търговски, но и военни кораби в района. Това е значителна ескалация и означава едно – едва ли корабоплаването в Червено море скоро ще се върне в нормалните рамки. Корабните компании няма да бързат да се върнат в Червено море. Всъщност, още тази сутрин 4 танкера бяха пренасочени, за да избегнат района. Логично е да се предположи, че след ударите с нощи, атаките на хутите няма да спрат, а ще се усилят. Трудно е да се прецени колко са склонни да рискуват бунтовниците в провокирането на Съединените щати, Великобритания и техните съюзници. Тежки удари срещу техните бойни части могат да намалят капацитета им да се борят с противниците си във вътрешността на Йемен. Преди новата експлозия на насилието в Израел и Газа и включването на хутите в този конфликт, те бяха на ръба на историческа сделка с традиционния им враг Саудитска Арабия. Тя щеше значително да засили шансовете им да поставят под свой контрол цял Йемен. А това огромно множество се събра часове след ударите в столицата на Йемен, за да демонстрира подкрепа за хутите. В плен на бунтовниците все още са двамата български моряци, които бяха отвлечени на кораба Galaxy Leader. Президентът Румен Радев събра тази сутрин ръководителите на службите, за да бъде обсъдена ситуацията в региона на Червено море. Още за българската реакция от Георги Карамфилов. На фона на ескалацията в Близкия изток и тежките удари срещу цели в Йемен, двамата български моряци остават в плен на бунтовниците и съдбата им е неясна. Капитана и помощник капитана на кораба Galaxy Leader. По думите на премиера, с тях има периодична комуникация, не спират и преговорите с похитителите им. А вице-премиерът допълни, че ситуацията се следи ежеминутно. Там затруднението идва точно от това, че знаете правилата морските,
капитана и помощник капитана са последните, които напускат кораба. Ако те решат да го напуснат, вероятно могат да го направят веднага, но това ще бъде против правилата. Така че това е въпрос, който се обсъжда. Това, което за мен е важно, е първо, че се следи ежеминутно, ежечасно, ежедневно в Външно министерство какво се случва. Иска ли откуп? Позволете ми да не отговоря на въпроса на този етап. Денков обясни, че България няма участие във военните удари. Разговори са били водени единствено за изпращане на един или двама офицери в координационни центрове. Никога не е обсъждано да се изпращат войски или да се изпращат кораби. Просто не е имало такъв разговор. Никакво участие не би могло да се реализира без това да стане с решение на Народното събрание. Така че всякакви спекулации, че някой може да направи нещо без да разбере българския народ, нямат основание. Тъй като ударите срещу цели в Йемен не са част от военна мисия на НАТО или Европейския съюз, парламентът не може да бъде заобиколен от Министерския съвет, потвърди също председателя на Комисията по отбрана. Каквото и да иска България да прави, нали, първо трябва да е наясно какво иска да прави, а не да се говори предварително, преди да е самата държава да е наясно. Сега малко несериозно е да вдигаме тази тема от страна на Министерството на отбраната, когато те още нямат готовност въобще какво искат да правят. Нека първо да решат. Да информират Народното събрание, тогава да говорят пред обществото. Експертът професор Владимир Чуков очаква нападенията на хутите по вода да зачестят. Най-вероятно ще има разширяване на тези действия не само в Червено море, не само в Арабско море, но най-вероятно в Персийския залив. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Другите теми от деня. Край на месеците забавяне на резултатите от кръвните тестове за наркотици. Премиерът, вицепремиерът и вътрешният министър откриха нова лаборатория, с която тестовете ще се обработват за часове. В ефира на Нова сме ви показвали много истории на хора, които дори са загубили работата си, докато чакат с месеци кръвна проба да опровергае или потвърди положителен резултат за наркотици от бърз тест. Анна Карадакова работи по темата. 26 декември 2022. Спират Христо Атанасов за рутинна проверка и му правят тест. Изляза ми положителен амфетамини. Естествено, аз им казах, аз не съм съгласен с това нещо, с този полеви тест. Искам да отидем до ВМА. Резултат чака близо една година. И за една година доста ми беше тежко, без книжка. Аз се занимавам точно в сферата на доставки на храна в цяла София. Звъни кварталния, ако не дойдеш днеска да се подпишеш, пускаме те едва ли не за издирване. 11 месеца по-късно доказва, че е сред водачите с фалшиво положителен полеви тест за наркотици. Проверката ни в Института по криминалистика към МВР показва, че година чакане не е прецедент. Има около 450 чакащи проби в момента. Забавянето е около 12 месеца. Процесът сега ще се ускори. До дни в института ще заработи първата автоматизирана система за подготвяне на пробите у нас. До момента тази пробоподготовка се извършва ръчно от специалистите. Тези автоматизирани системи ще работят денонощно. Заради голямото натрупване на проби, ускоряването на процеса ще се усети поетапно. Пробите могат да излизат до 1-2 седмици. Нашия проблем днес е, че имаме натрупани над 1000 проби. Т.е. ние трябва и с тях да се справим, за да влезем в нормален режим на работа. Според мен това е една огромна крачка към победата, която ние търсим в битката, която поведохме с пътния травматизъм. След като миналата година правителството пое ангажимент да забърза процеса при среща с родители на деца, загинали на пътя, днес и те присъстваха на представенето на новата апаратура. Знаем какво коства да чакаш една година да излезнат тези резултати. Пробите от инциденти, сранени и загинали на пътя се обработват с приоритет, увериха от кабинета. Млад мъж твърди, че е дал 140 000 лева на ясновидка за разваляне на няколко черни магии. Коя е ясновидката и как се е стигнало до плащането на огромната сума? Вероника Димитрова разказва тази история в рубриката Последите. Моля ви се да не ме блъскате. Тръпайте си, вие сте провокативни хора.
Махнете се от тук, много ви моля. Ама да ми изчистите магията. Не искам да ви я чистя. Това е Мария Асенова от София. Представя се за топ феноменът на България, която, цитирам, никога не греши. Твърди, че петричката пророчица Ванга я провъзгласила за ясновидка и нейн заместник. Освен че гадае, Мария Асенова твърди, че има дарбата и да лекува. Предлага всякакви услуги, от изчистване на негативна енергия до лечение на алкохолизъм. То си има информация отгоре, работя 30 години, няма как да обяснявам как го разбирам. На 15 години бях, когато Ванга ме откри. През есента на 2022 година млад мъж от град в Северна България търси помощ от ясновидката заради проблеми в работата и в личния си живот. Той е на 26 години с престижна професия. Намира сайта на Мария Асенова в интернет. Твърди, че за половин година и е дал около 140 000 лева за разваляне на черни магии и направата на бели магии за любов. Магии съм имал. Всяка една магия се заплащала с по 1000 лева на магия, т.е. 3 магии намери тогава и ми искаше 3000 лева. Контактът на младия мъж с ясновидката продължил около половин година, като през това време по думите му тя не спирала да му иска пари. 142 000 и от отделни приходи съм от паби давани, от родители давани. Такива никога не съм ги написал в прокуратура, защото те не са били банк. Някакво кредита, които един баща ми го връща. И не се осъмних изобщо, бях като заблуден. Свързваме се с ясновидката по телефона. Подставено лице и разказва, че има проблеми в личния живот и иска среща с нея. Гледането по телефона. 50 лева е гледането на човек, ще изпратите таксата по една. Като пратка ще пуснете, ако си тук сме на първи етаж да не се гледа какво има вътре, че се сменят най-различни куриери, като пратката на очи документи. Изпращаме 100 лева на гадателката по куриер до офиса и в столичния квартал Младост. И отново извъним. Има много тежки черни магии. При тебе по родова линия, по линията на майка ти. Оттам, който правен път, тръгват и по децата. Магическите мърсяване имаш от жени, с които си имал контакт и си се разделял във времето назад. Труда е ужасяващ, защото колко навършени години имате вие? 26 години трябва година по година да изчиства всичко натрупано при вас. И то за цялото семейство, аз не чиста никога един човек, защото като изчиства вас, ще отиде при другите. 3000 лева, 3 процедури по 1000 лева. Как разбрахте, че това момче има черни магии? По малко име и дата на раждане. Изчистването на магия е 1000 лева за цялата фамилия, не за един човек. Ако трябва да се направи защита, отваряне, късмет, любов, пари, бизнес, също е 1000 лева. Питаме ясновидката и за случая с мъжа, който твърди, че я дал около 140 000 лева. Аз съм пуснала жалба до прокуратурата за клевета. Играе хазарт и лъже родителите си, че ги дава на някой. Нито един лев не съм изхарчил тези пари за такива неща. Но не съм ги продал лично в офиса и в Младост 3. Жена стана жертва на злонамерена атака в социалните мрежи. 27-годишната Камелия Ангелова, която е мис топ лице на Русе за 2021 година, разбрала, че нейни манипулирани снимки се разпространяват в социалните мрежи. За основа били взети оригинални кадри от профилите й, но след обработка снимките вече са голи. На 8 януари с Камелия се свързва човек, който й казва, че нейни снимки се разпространяват в интернет. Тези снимки аз съм чисто гола, като съответно аз отрекох това да съм аз от главата надолу. 27-годишната жена подозира, че нейни публични фотографии в социалните мрежи са били откраднати и манипулирани чрез изкуствен интелект. Установила, че групата, в която са публикувани, е с порнографско съдържание. До автора обаче не успяла да стигне. Профилът му е скрит, не мога да кажа кой, не знам дали го познавам. И подала сигнал в полицията. Пуснах жалба в Русенската районна прокуратура. Снимков материал от абсолютно всичко, което имах налично като информация, за да е достоверно и да докажа, че аз не съм това и съм невинна в случая. Според експерта по киберсигурност Спас Иванов, трудно ще се стигне до човекът, който е пуснал снимките в интернет. Прокуратурата, към която подадена жалбата, трябва да установи дали снимковият материал наистина е истински или фалшифициран, което е един дълъг процес. Няма и софтуер, който да разпознава фалшификатите. Варианта да защити по някакъв начин правата си или да стигне до истинския виновник, освен ако той сам не се разкрие, са много бледи. Няма точна рецепта как да се защитим в случай на злоупотреби с снимки или видеа, казва специалистът. И въпреки, че в случая на Камелия не се е стигнало до изнудване, а до злепоставянето й, тя вече е по-внимателна с публикациите си. За момента съм си заключила профилите, да не са общо достъпни за всички. И се надява проверката на прокуратурата да даде резултат.
държавата ще трябва да плати по 150 000 лева обезщетение на близките на една от загиналите след взрива в завод Миджур. Решението е на Върховния административен съд и е окончателно. На 1 октомври 2014 година тежкият инцидент в завода за боеприпаси в Горни Лом отне живота на 15 души. Делото е по жалба на трима наследници. Според ищците, Министерският съвет не е предприел мерки за спиране на унищожаването на 1 милион и 600 хиляди противопехотни мини, които са внесени в България от Гърция, въпреки че няколко неправителствени организации са поискали намесата на кабинета. Конституционният съд образува дело по жалбата на депутати от Възраждане и Има такъв народ срещу текстовете от 6-та поправка на Конституцията. Определени са тримата магистрати, които ще са докладчици. Продължават и стъпките по запълването на двете празни места в съда от квотата на Народното събрание. Тримата кандидати, Десислава Атанасова, Борислав Белазелков и Цвета Рангелова, ще бъдат изслушани следващия четвъртък. Премиерът Николай Денков и вицепремиерът Мария Габриел на първи блицконтрол за годината. Основните въпроси към тях бяха свързани с това, има ли скрити условия срещу приемането на България в Шенген по вода и въздух. Михаела Карабельова проследи заседанието на парламента. Първи управляващите атакуваха от Възраждане заради Шенген. Ние се страхуваме да не би случайно Денков и хората около него да са решили да превърнат България в най-големия бежански лагер в Европа. След като България се съгласи за влизането на нашата страна по въздушно капков път в Шенген, да приемем над 6000 бежанци в нашата страна, дали тази политика ще продължи? Премиерът контратакува и отхвърли съмненията. Както обикновено, по тази тема бяха смесени истини с лъжи. Не са обсъждани никакви бройки и така както до сега е работило Дъблинското споразумение, така ще продължи да работи и докато не бъде приета неговата следваща промяна. Опасения за беженски поток дойдоха и от партията на Слави Трифонов. Ще ви цитирам парламентарен отговор на министъра на вътрешните работи на Австрия, който казва, че за 2022 година са отправили 9196 искания за човека за връщане в България, от които България е признал, че е регистрирани 6619. Излезте тук и кажете, че австрийският вътрешен министър е лъжец, а вие не сте. Всичко, което е договарено до сега по отношение на Шенген, е свързано с сега съществуващото споразумение и то не е променено от 2013 година. Всичко друго са само опити за внушения, за да бъдат уплашени хората. Критики за частичното приемане на страната ни в Шенген имаше от БСП. Може ли да ни обясните в какво точно влезе в България? Защо ние се поддадохме и на практика унижихме България и българските граждани с решението, което днес ни представяте като успех? И тук на ход беше вицепремиерът. Мария Габриел беше категорична. До края на годината страната ни ще има дата за сухопътния Шенген. През 2024 година, наблягам, ще има дата за премахване на проверките по сухопътните граници. След 31 март България вече няма да бъде наблюдател на масата на вземаща на решение. От тук нататък България ще бъде пълноправен член. За новините на Нова, Михаела Карабельова. Раздадоха годишните академични оскари на водещите университети в страната. На първо място в цели 22 професионални направления се нареди Софийският университет Свети Климент Охридски. За 8-ма поредна година вестник 24 часа отличи висшите училища на специална церемония. Медицината е все по-търсена специалност от младите хора, които започват висшето си образование у нас. При нея се наблюдава и почти 0% безработица след завършването. Това заяви министърът на образованието Галин Цоков, който участва в награждаването. По думите му, завършилите специалности с информационни технологии остават началните места по най-висок доход. Отбрана, медицина, хората, които завършват и започват с най-високи заплати. Завършилите професионално направление педагогика и другите професионални направления в областта на биологическите науки също последните години вече получават по-високо заплащане. Сега от нова година началната заплата на новоназначен учител е 1853 лева.
Премиерът на Великобритания се появи в Киев, за да обяви нова помощ за Украйна. Риши Сунак е пътувал с влак до украинската столица. Когато пристигна, британецът каза, че страната му ще увеличи помощта до 3 милиарда евро през 2024 година. Посещението на Сунак съвпадна с обявеното от Съединените щати спиране на военната помощ за Украйна. Ние сме сред най-големите доставчици на помощ за Украйна, особено военна помощ. Радвам се, че съм тук сега, за да обявя увеличаването на тази подкрепа. Изпращаме силен сигнал, че помагаме на украинския народ, но също така и сигнал към Путин, че никъде няма да ходим. Великобритания е с Украина. Емануел Макрон свика първо заседание на новия кабинет на Франция. Президентът и новият премиер Габриел Атал предпочетоха да намалят броя на министрите до 11. След като Атал стана най-младият премиер, сега 38-годишният Стефан Сежурне стана най-младият външен министър на Франция, но заглавията за назначенията на младите политици може да оставят погрешна представа, пише в анализ вестник Le Monde. Заедно с тях в правителството влязоха двама бивши министри от правителството на Саркози и Ширак. Те са ветерани в политиката и демонстрират, че Макрон изоставя претенцията да е центрист и твърдо се преориентира в дясно, казва анализът на медията. Накрая на емисията, писмото, изпратено с първата пощенска марка в света, се продава на търг. Датата на плика е 2 май 1840 година, а получателят е директор на железарска фабрика в Северна Ирландия. Британските пощи стават първите в света, които въвеждат хартиената лепенка върху плика, за да стандартизират цените на пощенските услуги. Първата марка е с лика на кралица Виктория и става известна като черното пени. Според специалистите, цената на рядката находка може да достигне до 2,5 милиона долара. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!